Веднъж ще обявя кои са победителите. Съдията ще даде старт, но след малко изчакваме. От едната страна са тракийските федерати. Федератите, които са ауксилиари, подпомагат дейността на легиона в Атпотея. От другата страна е втора кохорта на първи италийски легион, също стационирани в Атпотея. Готови ли сте? Сега ще дадем старта. Когато опциото пусне, извади меча и дай старта, всички да видят. Дигни меча. Когато пусне меча, започвате да дърпате. Нека най-добрия победи. Много люта битка. Публиката е чула аплодисменти. Капитанът падна и победата е за тракийските федерати. Аплодисменти! Страхотен старт на тази дисциплина.